в работа от 20 години, аз я знам това. Да, той аз знам, бе, той няма да работи 20 години. Просто няма работа, той казва, чай да отида да не си бъде времето. Да си измия. А пък то за да я кара мръсно, Не мене ми е ясно, че нещо е, значи няма време. чай, че не мога да се такова, щях да му изкарам батерията. Ма сега няма да чуем, Ето, виж, снимай. То позвони затвори. Охо, и позвони затвори ли им правиш, бе. Ало, къде? Дружба диета. Чак се засрави. Редовната клиентка, я? Дружба диета? Дружба диета, редовната клиентка, звъниш по фирмата. Да. Всяка трисна обяна, нали ще я гушни ние, бе. Нали ще трисна обяна, ще я гушни. Къде ще я закачиш, човек?